вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. Кръстоносните походи са един от феномените на средновековна Европа. В идеологичен план те са свързани с желанието да се защитят християните и техните светини от посегателствата на мюсюлманите. Като непосредствена задача, първият кръстоносен поход си поставя отвоюването на загубените от Византия в предходните десетилетия територии от селджукските турци. Впоследствие, като главна цел се установява завладяването и защитата на светите земи, а след безвъзвратната им загуба на дневен ред идва спирането на мюсюлманското настъпление и борбата срещу ереси и остатъци от езичеството. Макар традиционно да свързваме България с четвъртия кръстоносен поход, то далеч преди него осъществен първия контакт между българи и кръстоносци. Огромна част от участниците в първите два похода използват за основен маршрут към светите земи Via Militaris, който преминава през сърцевината на Балканите. По време на организирането и провеждането им през края на 11 век и средата на 12 век, България все още се намира под властта на Византия и няма възможност да установи връзка с рицарите на държавно ниво. Въпреки това, в писанията на мнозина кръстоносни историци и хроникьори се срещат сведения за местното българско население. Те са изпъстрени с разкази за сблъсъци между него и кръстоносците, на които често се налага да разграбват земите, през които преминават, за да набавят нужните хранителни припаси. Съществена роля за това има и Византия, обвинявана, че не осигурява обещаните пазари и ескорти на преминаващите, а също така дори, че умишлено им пречи и настройва срещу тях местното население. От друга страна, лошата организация и участието на неподготвени за условията хора, особено по време на първия поход, представляващ поредица от отделни експедиции, също повлиява за враждебността срещу кръстоносците. С освобождението на България от византийска власт, в резултат от въстанието на Асен и Петър от 1186 година, държавата влиза в контакт с частите от третия кръстоносен поход, водени от Фридрих I Барбароса, преминаващи в близост до нейните земи. През лятото на 1189 година те достигат до Ниш, където при император на Свещенната Римска империя пристигат пратеничества на Петър и сръбския жупан. Тъй като по това време те воюват с Византия, а им е добре известно напрежението между ромеи и кръстоносци, те предлагат помощта си при евентуален конфликт с нея. Нямаме сигурни свидетелства за поисканото от кръстоносците в замяна, като в източниците е споменато, че по всяка вероятност българите желаят да получат признание на властта над своите земи. По-ясни са сведенията за следващата среща между тях и императора. Тя се състои през януари 1190 година при Адрианопол и се провежда в съвсем различен контекст. Кръстоносците вече няколко месеца се придвижват през земите на Византия и в резултат на поредиците от сблъсъци открито воюват с ромеите. Фридрих I Барбароса завладява някои важни градове, а от мнозина се очаква дори да пристъпи към атака срещу Константинопол. На този фон пратениците на цар Петър изявяват желанието на владетеля си да му бъде дадена византийската корона в замяна на 40 000 военна помощ срещу ромейската столица. Разбирателството между двете страни не е оформено поради действията на император Исак II Ангел, който съдейства на кръстоносците да преминат безпрепятствено през пределите на своята държава по пътя към светите земи. Четвъртият кръстоносен поход заема централно място в историята на европейския югоизток и в частност на Балканите и Мала Азия. Той е повратна точка за Византия, която най-тежко страда от неговите последици. Още в началото си походът е споходен от огромни затруднения от финансово естество, което насочва рицарите в посока, противоположна на пропагандираната.
През 1202 година той се отправя срещу християнския град Зара и го превзема по искане на венецианците. В града пристига избягали от Константинопол Алексий IV, син на сваления от престола и ослепен Исак II Ангел. Той дава щедри обещания на кръстоносците в замяна на военна помощ за установяването на властта си над Византия. Това събитие насочва водачите на похода окончателно срещу империята. С превземането на Константинопол на 13 април 1204 година рицарите на практика унищожават Византия и на нейно място създават своя империя, останала в историята под името Латинска. Още преди атаката над столицата, Калоян провожда пратеничество до кръстоносците с желание да получи признание на своята власт в замяна на военна помощ. Предложението му обаче е отхвърлено. С превземането на Константинопол, сблъсъкът между българи и латинци става неизбежен, тъй като новата империя възприема себе си като наследник на Византия и също като държавата на ромеите предявява претенции към българските земи. Все пак, Калоян прави опит за установяване на мирни отношения с нея, но отговорът е, че може да й бъде единствено подчинен. Българският владетел намира неочакван съюзник в лицето на византийската аристокрация в Тракия. Недоволни от латинското отношение, нейни представители се обръщат с молба към Калоян, обещавайки му да го припознаят за свой владетел, ако им окаже помощта си. Царят се съгласява, а ромеите се заемат със задачата да вдигнат тракийските градове на бунт. За кратко време латинците са прогонени от тях и се налага лично император Балдуин I Фландърски с цялата си налична войска да се отправи към центъра на размириците – Адрианопол, и да го обсъди. Край града на 14 април 1205 година се състои решителното сражение, в което Калоян надделява. В резултат на битката при Адрианопол и последвалите през идните години сражения с българите, някои от най-видните кръстоносни лидери, като граф Луи Дюблуа, император Балдуин Фландърски и солонския крал Бонифаций Монфератски, срещат смъртта си. Въпреки това при император Анри, Латинската империя се стабилизира и запазва властта си над Константинопол до 1261 година. Превземането на Галиполи през 1354 година осигурява на османците сигурна база, от която трайно да стъпят на Балканите. През следващото десетилетие натискът им сериозно се засилва и за Византия става ясно, че няма как да удържи, разчитайки само на собствените си сили. Под нейните призиви и с дейното участие на държави като Унгария, които също се опасяват от напредъка на мюсюлманите, през следващите десетилетия започва организацията на редица кръстоносни походи срещу османците. През лятото на 1366 година Амадей VI Савойски, наричан още Зеления граф, повежда кръстоносен поход именно срещу тях. Според първоначалния план, той трябва да бъде подкрепен от унгарците, но те се отмятат от поетия ангажимент и го оставят да разчита единствено на собствените си сили. Първият удар на кръстоносците е насочен към Галиполи. За съвсем кратко време стратегически важният град е превзет, а по-късно предаден на Византия. Посоката на похода коренно се променя след достигането до Константинопол през септември. Там императрицата Ана Савойска предлага на Амадей 12 000 перпери, за да нападне българските земи и да принуди Иван Александър да пропусне през територията си Йоан Пети. Зеления граф приема предложението и скоро отплава към българското Черноморие. Неподготвените за атаката Созопол, Ахтопол и Скафида са превзети без особени затруднения. Едва край Месемврия е оказана по-сериозна съпротива, но след тежки сражения градът също пада. На 25 октомври е предприета следваща стъпка в настъплението. Тя е насочена към добре укрепената Варна. Благодарение на умелата защита и здравите крепостни стени, надеждите за бърз успех на Зеления граф са развенчани. Градът е обсаден, а през това време са превзети Емона и Козяк.
Едва в този момент се стига до преговори между кръстоносците и Иван Александър. Те се провеждат със съдействието на добруджанския деспот Добротица и продължават близо 2 месеца. Според постигнатите договорки, Йоан Пети е пропуснат през българските земи, обсадата на Варна е вдигната, а взетите в хода на военните действия пленници са разменени. Дългата кампания срещу България изразходва почти всички финанси, с които Амедей Савойски разполага. Без възможност да продължи с кръстоносната си акция, той е принуден да поеме обратно към дома. Малко след завладяването на Търновското царство през 1395 година, неочаквана помощ от Запад вдъхва надежда на българите за прогонването на османците. След призивите и издадената була от папа Бонифаций IX е организиран кръстоносен поход под предводителството на унгарския крал и император на Свещенната Римска империя Сигизмунд. В него се включват рицари от разнороден произход, сред които френски, бургундски, немски, италиански и английски. Измежду тях са и някои от най-изтъкнатите млади благородници, горящи от желание да се докажат в боеве с неверниците. Коалицията е подкрепена и от влашкия владетел Мирчо Стари. През юли 1396 година западните рицари достигат до Буда и се съединяват с унгарските части. Общата им численост е значителна, но между тях настъпва разногласие относно стратегията в предстоящия сблъсък. Надделява позицията за незабавна атака и през август войската се прехвърля на юг от река Дунав. Иван Срацимир оказва пълно съдействие на кръстоносците, отваря портите на Видин и им предава намиращия се там османски гарнизон, който е избит. Настъплението продължава към Оряхово. Въпреки съдействието на местното българско население, градът е превзет и опожарен. На 12 септември рицарите достигат до Никопол и го обсаждат. В това време Баязид успява да организира наличните си сили и да се отправи към християните. На 25 септември двете войски се сблъскват. Ключова роля за изхода на сражението изиграва високата дисциплина на еничарите, които успяват да устоят на фронталната атака на тежко въоръжените западни рицари. Поражението на кръстоносците е пълно, а в резултат на него Иван Срацимир е пленен и отведен в Бурса, където по всяка вероятност завършва живота си. След призивите на папа Евгений IV в началото на 1443 година започва организацията на нов кръстоносен поход. Като водеща сила в него се издига Унгария, а сред участниците има още поляци, чешки хусисти, сърби и власи. Лидерът на войската е полско-унгарския крал Владислав III, подпомаган от Януш Хуняди. Първоначалният план е да се превземе Одрин, но бавната подготовка и началото на похода едва през есента осуетяват тази възможност. След преминаването на юг от Дунав, войската постига няколко значими успеха над мюсюлманите. С помощта на местното българско население е превзета и София, но тежката зима и невъзможността да се прехвърлят старопланинските проходи принуждават кръстоносците да се завърнат в Буда. Мурад II изявява желание за мир, правейки редица отстъпки пред християните. Те се съгласяват с тях и през лятото на 1444 година между двете страни е подписано примирие за срок от 10 години. Още преди подписването на мира с османците, от лятото на 1444 година Владислав III ясно заявява пред християнските си съюзници, че желае да поднови военните действия срещу мюсюлманите. След като клетвата на краля при сключването на примирието е обявена за невалидна от папа Евгений IV, нищо вече не е в състояние да спре подготовката. Съставен е нов план. Този път войската трябва да премине през Дунавската равнина и да достигне до Черноморското крайбрежие, откъдето с кораби да бъде прехвърлена в Тракия и да нападне Одрин.
По този начин се цели да се избегне преминаването на старопланинските проходи. Предвижда се също, докато кръстоносците напредват, част от флота им да блокира проливите и да попречи на османците да прехвърлят войска от Мала Азия на Балканите. На 1 септември 1444 година кръстоносната войска преминава на юг от Дунав при Оршова. Съществуват сведения, че и Фружин подкрепя начинанието. Благодарение на изненадата, кръстоносците преодоляват съпротивата на гарнизоните в множество крепости, но не и на по-значимите, в които османската отбрана не е сломена. Въпреки това, придвижването им продължава според първоначалния план и в първите дни на ноември те вече доближават Черно море. Междувременно става ясно, че блокадата на проливите се е провалила и Мурад II е преминал с огромна войска на европейския бряг. На 10 ноември 1444 година кръстоносци и османци се сблъскват край Варна. Боевете се водят с променлив успех, докато необмислена фронтална атака на крал Владислав III по посока на султана не предизвиква смъртта му. Останали без своя водач, християните са победени и единствено умелите действия на Януш Хуняди ги спасяват от пълното унищожение. Макар България да не е отправна точка на кръстоносните походи, те оказват огромно влияние над държавата. Тя нерядко се сблъсква с рицарите, а след установяването на османците гледа с надежда към акциите им като начин за извоюване на своята свобода. Така се стига до ситуация, в която участниците в тези походи често разграбват и опожаряват българските градове и проявяват негативно отношение към местното население. Но въпреки това, то широко ги подкрепя, именно поради приписваните им надежди. Дали в действителност България щеше да се освободи или да бъде поставена под друга чужда власт, дори при прогонването на мюсюлманите от Балканите, е въпрос изцяло в сферата на догадките, който няма сигурен отговор.